В момента гражданите са в едно изключително трудно положение. Първо, хората, които излязоха на улицата, имаха едни искания, които бяха конкретно срещу тока, срещу високите цени на тока. После тези искания се разраснаха към всички монополи, което е съвсем логично, защото проблемът е и с водата, и с топлофикация, и с всичките, и проблема е един и същи. Проблема е едни трайни лобита, които са успели да създадат законов комфорт на тези компании и да легализират всичките им престъпни действия. Така, каква беше правилната стъпка по-нататък? Дори и да не разполага държавата с инструмент да прекъсне договора на този етап законно, така че ние да не плащаме допълнително някакви утежняващи и така нататък там средства, тези компании са пълни с нарушения. Било то за параметрите на електроенергията, която подават, било то заради електромерите, които правят измерванията, било то заради монополни клаузи в договорите с гражданите. Това означава, че една ревизия, която да бъде цялостна, бърза и да бъде направена действително от хора с капацитет пред очите на гражданите, т.е. нека гражданите да излъчат човек, който да е специалист в тази област, на който те имат доверие, който да стои и да гледа, докато тази ревизия бъде извършвана. Аз лично съм сигурна, че ще се стигне до толкова много нарушения в тия компании и толкова много глоби ще им се съберат заради дори дребните нарушения, че накрая сумата ще набъбне до такава степен, че те ще си тръгнат сами. И не е нужно да се политизира, да се употребява думата национализация и така нататък. Значи, това е от вреда за всички ни. Защо? Какво значи ти да заявяваш, че ако един договор с някакви хора, които те експлоатират незаконно и без да имат право на това, ако искаш да се развали договора, значи искаш национализация, значи ти си комунист, не знам си какъв, или искаш да се върне 9 септември. Значи, това са пълни глупости. Хората искат да се прекрати измамата. Какво се получи в следващия момент? Господин Бойко Борисов си подаде оставката и настъпи едно безвремие и безвластие. Хората не знаят към кого да се обърнат. Изведнъж се измести фокуса на гражданите и ги вкараха в блатото на политиците. Защото изведнъж на вратата ни взеха да чукат едни предсрочни избори, взеха хората, които са достатъчно грамотни, за да знаят какво се приема в този изборен кодекс, какви са тези промени, до какво ще доведат и така нататък. Изведнъж казаха: оу, хора, ние отиваме към поредните избори, които ще бъдат манипулирани и с които ще получим отново не това, което искаме. И сега изведнъж се получи още по-голям хаос. Трябва да се знае, че нас от този батак може да ни извади само ума на умните хора. Не може да ни извади политическата карта. Защото политическата карта, ако можеше да се справи, тя ще да се справи за 23 години. Ние виждаме, всички казват: искам смяна на системата, ама да сте чули някой да ви казва с какво? Аз не съм пророк, но смятам, че ние най-късно септември месец ще сме на нови избори. И то не заради друго, защото в момента каквито избори да станат, те ще са без гражданската подкрепа, без народната подкрепа, разбирате ли? Е, каквито и хора да се извадят, каквито и решения да станат, вероятността този парламент следващия да бъде нещо, което да се ползва с гражданство. Разберете, сега първото нещо е следващия парламент да се ползва с широко гражданско доверие. Той да е съставен от експерти, а не да е съставен от политици. Нагледахме се, наслушахме се на лозунги тези години. Затова и по принцип хората от улицата трябва да внимават в следното. Какви лозунги се издигат? Обръщайте внимание, че не лозунгите са решението. Гледайте къде е човека, който мисли. Гледайте човека, който предлага решение. А не гледайте този, който всеки от нас, разбирате ли, отивате на улицата, няма човек, който да не може да ви посочи проблеми. Няма такъв. Ние си ги знаем. Въпросът е да се намери най-правилното решение, най-малко болезненото, с най-малко разход на средства.
Защото ако политиците ни бяха честни, по-точно управляващите в момента, никой нямаше да допусне да се ходи сега на избори без обществена подкрепа и след това да се правят още едни, защото на обеднялата ни държавица само това ни липсва. Всеки ден протести обезкървява хазната. Това, което според мен има смисъл да се направи под егидата на президента, по-точно така, както сме го написали с неговата гаранция, всичките тези хора, които са работили по проблемите на кой на здравоопазване, които се събраха на улицата, да седнат на едни широки обществени маси за обсъждане. С експерти, ама не такива експерти, каквито ни сложиха на тая маса, на която отидохме, които, извинявайте, обаче това са виновниците за програмите, които ни доведоха до сегашното състояние, и да сложиш гражданите с тях на една маса е просто престъпление, съгласете се. Много ясно, че хората ще станат и ще излязат. Това е подигравка. Тук се искат наистина експерти. Искат се експерти в областта. Искат се, нека да са хора вътре от министерството. Нека да има и те да седат на тази маса. Нека да се дебатира. Нека да обясняват. Когато гражданите казват, искам това, те да кажат. Тук имаме процедура, която трябва така, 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 така. Това вашето е правилно, ама за да стане приложимо при нас, трябва да премине през тази процедура. Тоест, вие трябва така да го разбиете, че да отговаря. Това нещо е тема на разговори. Имаме предостатъчно време. Това са 3 месеца, в които хората могат да седнат по теми на такива маси. Естествени съвети към всяко министерство. Точно, към всяко министерство. Само, че наистина обществени и наистина експертни. А не, нали, експерти, които са експерти в извличането на средства от държавата. Защото това такава е експертиза, до тук ни дойде вече. Видяхме, че там сме ненадминати. Сигурно сме световни експерти. Аз мятам, че няма да се спре само е сега и че ще продължи вече тук. По всяка вероятност ще прерасне и в гражданско неподчинение. Защото не само това. Има и концесии, които се раздават, които изобщо не е редно това правителство да ги пипа. То е в оставка. Тоест, ние сме свалили доверието си от него. Макар, че не беше в пряк порядък това, но то каза, хайде, не, ние сме свалили доверието, то каза, ние не можем да се справим. И за това се дърпаме. Е тогава, с какво право вие отказалите сте се, не можете да се справите, в следващия момент разпродавате това, което е общо държавно имущество и общо държавна собственост. Нали не можете да се справите? Какво правите?